Там, между двете огромни реки, на север от изумруденото море, в своите свещени могили спят вечен сън баща и син. Баща и син, войни и владетели на многото българи. Аз бях там, когато Кубрат го положихме в студения гроб с безбройните дарове златни от безбройни земи и безбройни царе, с меча и жезъл от злато. Аз носех с буйлите знатни, ковчега му златен. Аз пях с тях и народа печален надгробната песен за този, що народът спаси и държавата върна. Кана Субиги на старата велика България. Аз бях там, кога Аспарух, макар на възраст достойна, в битка жестока погина от стрелата хазарска. В ръцете ми падна владетелят, който бе водил десетки години своите българи само в битки победни. С ръцете треперещи положих до него орелът трофеен, знак на велика победа над ромеите знатни. Хазарите бягаха натам, де аленее зората, а земята студена приемаше синът на Кубрата. С уморените войни аз пях и на него надгробната песен. Кана Субиги на новата велика България.